Щом през май зора се сипне и Балкан зарумене. Розовека мада липне, Славия в едно запей. Розовека мада липне, Славия в едно запей. 10 години вече, както сме започнали да пеем, и от тогава и Столетово пее 10-та година. Всичко сме наследили от бабите, от майките и ние сме се интересували, питали сме. Желание има, защото когато преди 10 години открихме пенсионерския клуб, тогава вече моите ученици и ученички в лицето на Пепа Гюзелева, на Евелина, на Таня, откриха, започнаха те да пеят в Столетово и направиха росна китка. Нека Пепа да разкаже за росна китка, пък сега Пепа ти повече знаеш как започна ти с Орфеево кладенче. Росна китка започна с националния фолклорен конкурс Орфеево излучено. Стар Загор, това не беше първата изява. 2007 година. Звънчето, росна китка, нашата група се казва Жалба по младост, защото ние вече сме... всичките ни песни са насочени към хубави моми, към любов, към ергени, които са в спомените ни и няма да се върнат. А откъде дойде това желание да се занимавате точно с това? Ами то на нас ни е в сърцето. То, което ти е отвътре, То ти идва отвътре. иска малко, за да тръгне, нали, да се популяризира. Кажете ми малко за самия репертуар, който изпълнявате, откъде черпите вдъхновение за песните във вашия репертуар и за текстовете, които изпълнявате. Ами, по принцип, текстовете и песните, които сме научили от сега, сме научили много от тези хора, които са тук при нас, от госпожа Тодорова и от по-старите баби, които преди години ходихме с Миро и с един ксилофон записвахме. От по-възрастните, за да можем да научим нещо, което е характерно за нашия край, за нашия район и за самото село. И като обичаи, и като песни, и пеем по принцип всякакви песни пеем, но по принцип ни са народните, които са свързани тук с нашия край. Тодоро, Тодорке, вечеряла ли си, вечеряла ли си, вино пила ли си? Не съм вечеряла, не съм вино пила, с нощи съм седяла, Георги съм чакала, Георги съм чакала, от лов да се върне, от лов да се
е гордостта на моя учителски живот. И още много други деца. Мирослав ще направи много за столето и нас, когато ни няма. Искам да изпея песента Везела Рада. Везела Рада, бели ръкави, с черна коприна. Ой, Радо, Радо, хубава Радо, море ги издава Радо. Форлила Рада, бели ръкави, грабнала Рада, бели хъркуми. Ой, Радо, Радо, хубава Радо, море ги издава Радо. Форлила Рада, бели ръкави, вода да вземе, либе да види. Ой, Радо, Радо, хубава Радо, море ги издава Радо. Разкажете ни малко за това, откъде идва традицията да тъчете. Ами, нашите родители някога, те с това са занимавали. Баби, дядовци, прабаби. От това са си изкарвали храната и шайчи са си такали, дрехи са си шили, било панталони за мъжете и разни интии, както се е казвало някога старите дрехи. А какво тъчете в момента? Ами, шарена черга. За земя, постелка за земя. Тъче са лито на два крака, сувалка, ватала, всички, което е стена. От едната страна, където е сувалката, с този крак се натиска, десният, от лявата страна с левия. От баба, ето, от баба съм гледала и аз така, това са плете основа, прави се, след това основата след... Първо основката се плете, слага се на станинът, след това се прави така.